Удостояването с почетното отличие е израз на приноса на професор Дабяо за развитието на българо-китайските културни отношения, подчерта деканът на факултета Борис Желев. Институт Конфуций към Великотърновският университет е живата връзка между университета по геонауки в Ухан и факултета по изобразително изкуство. Защото културното сътрудничество е най-естественият мост, по който могат да минат и да се срещат хора от различни държави, които понякога са много отдалечени в чисто географски аспект. Професор Дабяо е изключително ерудиран и талантлив художник, който преди години се включи в арт-проект на Институт Конфуций към Великотърновския университет, а благодарение на университета в Ухан и китайското правителство, всяка година ние получаваме по 20 пълни стипендии за изучаване на китайски език, допълни професор Пламен Лекоступ. Ако трябва да дадем определение какво е художник, просто можем да посочим Оян Дабяо. Няма друго какво да говорим. В момента към Институт Конфуций във Великотърновския университет има 17 доброволци, китайци, които преподават китайски в различни градове и във Велико Търново. Професор Дабяо е завършил с отличие Националната художествена академия на Китай. Дълги години е преподавател и член на Съюза на художниците, както и на Националния изследователски съвет по изкуствата. Картините му са печелили първи награди в различни национални конкурси, а експозициите му са гостували в Америка, Корея и Италия. Само в родината си той е организирал над 30 самостоятелни изложби. Автор е и на множество статии, монографии и студии.